Търнене е малко населено място по поречието на река Вит, на 10 км от град Плевен. Обединено училище Свети Кирил и Методий, село Търнене, е основано през далечната 1919 година. Днес училището е едно от големите училища в Плевенска община. То е приемащо за децата от село Дисевица след завършен 4-ти клас. Пътуващите ученици са средно между 50 и 60. Обучават се деца само от ромски етнически произход. През последните години броят на учениците се увеличава. От 2018 година училището е обединено, а от учебната 2020-2021 година и иновативно. Иновативните училища са модел за изграждане на нова образователна парадигма, чрез която учениците ще подобрят образователните си резултати и ще повишат критичното мислене, а също така и творчество, чрез иновативни образователни процеси, методи на преподаване, училищно лидерство и учебни стратегии. Нашата иновация до момента се реализира във втори клас. Втори клас носи името Приятели. Предстои обаче през идната учебна година да разширим нашата иновация и в останалите етапи на образование. Въвеждайки иновативно обучение, ние целим да създадем общност, да насърчим споделянето и слушането, децата да помагат един на друг, а също така да полагат грижи за себе си. Целим и да развием работата в екип, както и всеки ученик да знае, че е важен. Целта ни е също така да разширим езиковите умения на учениците. Овладяване не само на четивната техника, а и на четенето с разбиране. Развиване на умението за съставяне на собствен текст в писмена и в устна форма. Мотивиране за учене. Успешно продължаваме работата си и в ОРЕС. Залагаме на проектно базирано обучение. Учениците са щастливи, че получават персонални задачи, които изпълняват с голяма отговорност и желание. Задачите си те изпълняват със съдействието на своите родители. Този процес заздравява връзката семейство-училище. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami Търнене